Здравейте! Здравейте! Студжен Кулов! Това е Стефан Вълдобрев. 2/5 от обичайните за подозрени. Каним ви на нашето европейско турне, което стартира 9 март. Март и е до 19 март. Австрия, Германия, Холандия. Приготвили сме ви умопомрачителна програма, всички хитове. И ще има много сола, изпълнения. На Стунджи. Струва си само за солото на Стунджи да дойдете. И за солата на Иван и на Мира. И на Еко. На всичките. Ще видите спектакъл, направо спектакъл. Да, и също така много имаме загадка за вас. Кой момент от танца на Пополека е измислен от Стунджи? А. Времето лети. Б. Луната мига. Се. Огъня гори. Пиратите. Де. Като пирати. Верните отговори са два. Чакаме ви. Айде, елате, ще има много жестове и много танци, да знаете. Тръгвам натам, където няма път или... Стефан Вълдобрев и Стоян Янкулов от Обичайните за подозрени. Здравейте от Netera TV! Какъв репертуар сте подготвили с групата за българите в Австрия, Германия и Холандия за вашето европейско турне? Здравейте! Много се радваме, че сме заедно с вас. Наистина, удоволствие. Репертуара включва всички хитове възможни. От 93-та до сега. Какво е необичайното в Обичайните за подозрени? Необичайното е, че хората обикновено виждат на концертите едни гениални музиканти, които всеки знае, че това са най-добрите музиканти в България, обаче ги вижда в различна светлина, вижда техния артистизъм. Защото аз като актьор по професия умея да го видя и някакси да го... ни е удоволствие да го покажа на хората. Имате уникална способност да създавате хитове за всички сезони. Как и кога ви спохожда вдъхновението? Аз идвам с китарата, някакви идеи имам, така скелета на песента. Сядаме с Лунджи тук на барбаните, аз тук с китарата, Миро. Изсвирвам я и оттам нататък започваме вече да... Да, но Стефан идва с готовата идея и текст, който дали... Преди това, дали в момента или след това го измисля, което много самосилни текстовете на Стефан и хората много ги харесват. Имате ли си мечта на дестинация, където да бъдете на сцената? НДК зала 1, античният театър, народният театър. Бяха три дестинации, които напълниха душата ми. Бяха най-фантастичните концерти. Сега, ако говорим за това турне, всеки един от тия градове очаквам с нетърпение. А за мен ще, между другото, още по-голямо така предизвигателството и любопитството, защото наистина, като че ли аз най-малко съм свирил пред българи в чужбина. Все съм свирил на джаз фестивали, които са международни и пред местна публика. Точно сега много се радвам, че това ще се случи с обичайните с подозрение, защото... са много хубави нещата и ще бъде пред хора, които те разбират какво пееш, какво говориш и доста мило ще бъде според мен.